Wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper. Това е сграда на Кама. Чисто нова е в експлоатация, а само Реалист предлага в нея 3 апартамента на различни етажи, 2 двустайни и 1 тристаен. Модерният индустриален стил на Накама впечатлява и тя изпъква в иначе съвременната околна среда. Тази архитектура печели призове. Апартаментите са завършени до ключ с, може да кажем, перфектното изцяло югоизточно изложение. Апартаментите с готови настилки, финишни слоеве, пани, тераси, интериорни врати, монтиране висок клас, газов котел и радиатори. Ще пропуснете всички мръсни работи и ресурси, време, пари и разправи с строителите. Сградата е на супер удобно място в най-добре регулирания квартал от новите южни в София, Малинова долина. След само нови сгради и точно до така лелеяната детска градина. Не минавате по неведоми пътища през строителни лабиринти или в нищото. Докато изградат неизбежната метростанция в близост до Национална спортна академия, има едно комфортно електробусче, което ще ви вози до метрото. И какви пари сега е това? Две и пет. Ако искате Накама за нещо повече от приятел, какво да значи нейното име, потърсете ме.